Здравейте отново, мои мали падални. Добре дошли за пореден път в Assassin's Creed 2. И има малко странични мисии преди да започна да се занимавам с главните мисии. И това са тези мисии. Assassination Contract. Вечерче, договори и смисъл. Просто трябва да убива хора. Много хора. Множество челевеци. Затова нека отидем да видим. Ого, малко пари в вилата. От Молото Бенне. Няма ли какво да купувам от ковачите? Освен правката. Оп, Хелмшмид Вармбрейс. О, нямам пари за нагръдник, но първо ще купим тия. Ето ще бъдете. Ууу, Флорентин Фалкион. Верченарио. Проведено този метч е много по-добър от моя. Всичко му е плюс едно. Добре. След малък апгрейд на снаряжението ми и бронята, продължаваме напред. Защото не сме на снаряжението, а на бронята само. Това отида да видя каква е тази мисия за убиване на хора. Е, класическа асасинска мисия. Той я прави, еди какво си, лоше, трябва да ходиш да го пречупаш. Ага, трябва да убиваме някакъв търговец. Лесна работа. Търговца са откомафани. Мъжки марулки. Иска да скача на мъжата. Няма значение. Малко по-бързо ще стане по покривите. Това на което си усекатери малко по-бързо, няма да е зле. Добре. Добре, това къде е бе, бахти? Чак там. Добре. All who need aid are welcome here. Шутим. Не е фатално. Леко бъснах май някакъв гард или хора и нещо не ми се накефих. Да. Аз в този интерес, нали в интерес на наистина им ли? Не. Принципно в един момент ще ми дадат медичи на металце, което да го носи тук във Флоренция. И като го носа в Флоренция, задачата изобщо няма да, нали, да ми правят проблем, че аз правя проблем. Ето търговеца. Охо, намерих го. You should spend more time in God's house. Many years and many ships like you. You please, but keep in this friendly war. Добре, убихме го. И сега трябва да има следващата мишена, каше. Като разбира, стави дай пари. Получи 1000. В
Фурина за убийството на този търговец. Долу, да. Я да видим каква е тази мисия са. Fallen Archers. Several Archers, атака попадателя си Мария Лесна и бла бла. Трябва да убия стрелци. Три стрелци. Предполагам, че ще мога да ги убия с нощчета. Искрено се надявам да успея да ги ваншотна с нощчета. Чети му не желая да ходи където трябва. Не дразни леко. Тъй да е. Не е фатално. Да бе, знам, че не трябва да съм тука. Как ти е проблема? Че съм тука ли? Еми, махнах се вече. Фегет. Трябва да ги доближаваме вече. Предполагам. Да, виждам един вече. Дано ми дадат и малко нощчета, като ги убия. Защото... имам 5. И... можеш и да се повече. О, какво направи то, бе? What the fuck? Окей. Реши, че не му се живее. Добре, че... е на бая кръв. Fuck. Where is he? Not you! Get him! Добре, трупа му се сурна. Беше много немърлива работа. Прекалено немърлива работа. Следващия къде е? Има един. О, любимото път преди да се е сурно. Добре. Сега мога да се бъгват труповете. Но не пусна, каквото ми трябва. А къде е другия стрелец? What the fuck? Добре, това поне ще знам, че като го джоба, няма да пусне нищо, разбира се. Защо трябва да пускам? Не! Синко! Спри да се баваш с мен. Мога следващия стрелец. Е, там. По стълбата. А не, всъщност. Е, го тук долу, бе. Оу, 2000. Много секси. О, лекарство. Добре. Ще ми спести малко пари. Още мисии такива има. Видно дали ще успея сега да направим. Те не са много трудни да се чува дали ще успея или не. Мисля, че най-трудното беше да убиеш 10 пазача за една минута, отидат тежките. Ама и не, може би няма да успея да
да я проваля. Макар че не е изключено, да? О, боже мой. О, боже мой. Окей, о, боже мой. Ецио ме депресира. Ецио вече официално ме депресира. Аре бе, кацари се бе, син. Но рем. Какво трябва да се прави са? Ти са, знам какво да е, но кой? Кой, къде и защо? Политика са. Да, да, добре. Трябва да го убия тихо. Въпросът е къде е? Чак на края на другата, на края на вселената. Ами. Ресторант на края на вселената. О, не, не, о, о, не! Ецио. Защо трябва да ме задушаваш? Добре. Едва ли ще е много далече. За стигане. Ако имах нещо, което да пътувам по-бързо, конче или нещо такова, ще да бъде много лежерно. Но поне в градовете в Assassin's Creed 2 не могат да влизат, за жалост. Това го вкарват чак в Assassin's Creed Brotherhood, като чак следващата игра. Obviously. Ре, къде е таса? Тука. Ре, каква е файдата да е тука? Кой ще го види тука? На хората, които живеят тук. О, боже. Да, мисля, че ще скочи на това, но той не скочи на него. Така, вече трябва да се дигне обаче нагоре. Аз ще пусна ли нощчета? Не, разбира се. Добре. Това не е тук. Много подозрително има два... Има гардове... ...пазачи. Не предполагам, че е тук вътре. Да. Значи трябва да го убия без да ме засекат. Това че рече, че трябва да се отърва от пазачите. И тие трябва да ги използваме. Добре, убихме го. Много добре. Много добре даже бих казал да се справих с тази мисия. Къде е най-близкото такова? Качи ли това е най-близкото? Аз ще има там. Разкарване си е, но не е нещо фатално. Града не е много голям. А ако се придържате към покривите предимно, нещата са привидно лесни и бързи. Но трябва да се научите така... Там са пари. Не го убих, само се метнах върху него. С шифта. Десен бутон и шифт и само да се мятат върху хората без да ги убиват. Ето в този случай е много добре, защото нали, не искам да ми издирват преди много. Ми трябва 10 000 и малко да събера за
нагръдника, Хелмшмид нагръдника. И тази мисия, сега като направиш, имам достатъчно. И това само мога да ме радва, защото ще съм... Няма съм с тази грозна кожа на никва защита на градите на Ецио. Торса, нали? Не е хубаво да те намушкат с меч в градите. Определено е хубаво. Никак даже. Не съм го изпитвал, но предполагам, че е много болезнено. В момента, в който не умреш. Ако не, ако не те пронижда директно в сърцето, няма да, да изпиташ много, много болка. Защото ще умреш сравнително бързо. Пак трябва да убия някой без да ме видят. Добре. It shall be done. А, той е близо. Евалът. Евалът, не се пребивай, ще си чупиш кръченцата. Ецио, брат ми. Бумба, дамба, бумбра, бумбам, бумбам, бумбам. Де си? Предполагам, че ще е тук някъде, на тази улица. Жена! Окей. Нямам отрова все още, което е много лошо. На къде гледа, на там гледа. Все още ли гледа на там? Все още гледа на там. Но също не е жена, бе. Мъж е. Добре, дай си на петите. Ау. Аз съм невинен, просто го убих. Но съм невинен, мисъл. Невинен съм. Ето се позабавляваме тук на откритото, а? Гадно ми е, че трябва да убием хората на Медичи, ама... Налага се. И те са офицери тия... Ще отнеме... Малко повече време да ги убия. Малко повече. Се удрят взаимно. Все пак моите танцувални умения са наследени... Не наследени, да, но... на равно с Алтаира. Той е бил великият танцор. Преди 200-300 години. Тия момчета се бават с абсолютно грешния човек. Малко всички ще поклясате, синковци, и ще ви джоба даже, ще ви взема парите. Моите пръстчета ще си поиграят с вътрешностите на вашите джобове. А? Какво ще кажете? О, айде, един. Друг се изплаши, двама се изплашиха. А,
Аре бе, защо не бягаш като другите? Защо не бягаш като другите? Искаш да умреш ли? Не ми късно вече. Тупа му направи някакъв супер странно движение. Добре са. Там като бих мишената, имаше ковач. Този ковач ще го използвам. За да си купя нова броня. За бронята, която искам. За 10 000 кусор, колко беше там. Ето го откъде долу трябва да. Мраза певци, бе! Бах ти майката и певец ти е бах. Хелмшмид. Чест гард. Много добре. И пак обеднях. Но пък аз съм по-добре защитен, не повече кръв и така нататък. Нали. Ай, топа ме видя букулка мръсен. Ама не пей. Аре, искам да взема шибната китара. Аре бе, земя. Не мога ли да вземеш? Теба. Еми добре, това ще бъде за този епизод, мои млади падавани. В следващия епизод продължаваме с, може би, Assassination контрактите. И главната мисия. И да, благодаря ви за гледането и нека си да бъде с вас. Винаги.